Искам всички да знаете, че в интернет, в цирк, тази малка сладка лъже хората и им прави мръсотии. Праща ги за зелен фейверк като мен днес. Ходех до Варна, отидах на улица Охрид 25 и този адрес ще оказа заключен блок с решетки, железа и катинари. Тази курва искам да я спрете и да я питате, да организирате хайка и да я заловите. Всички вас, които я излъгала, искам да си получи заслуженето. Просто така. Казва се Нима. Мелани, известен е с чадурца с линка си. И е много тъпа.